Лудогора спечели, никой не спечели от двата отбора. Така стана. Защото само бихме стварени, но все още има много мачове. По време играхте по-добре, защо след това сдавахте леко инициативата и се пуснахте да ви изравнят? Защо? Защо? Питате треньора, откъде я знам защо. Тя беха указания, опитахме се да ги спазим и така. Каква беше причината за твоята смяна? Че беше ядосан след като ти е на спомеката? А, не знам, не знам. Питате старши треньор, като знае. Не е контузия, треньор пошли. Беше просто изнервен, както те смениха. Защо? А, не съм изнервен, защото не всеки му се играе този матч. Справедливо ли е равенството? Справедливо, но оглед на показаното. Първото по време играхме добре, второто по време се дърбахме назад и дахме инициативата на Левски. Може да кажем, че се сега в някаква дупка, три поредни равенства? Не, защо да е дупка? Резултатите си дойдат, виждате, играме добре. Предишния матч, че не можахме да победим, това си е просто на шанс, на късмет. Но, както видяхте, днес си играхме добре. Изненадаха ли ви с нещо Левски в днешния матч? Не. Не успяхте да опазите обаче и вие, Яблонски, докато те път спряха Каранга. Еми, не можахме, да. Това е футбола. Една елементарна ситуация и не разбират се тогава. Поле ни вкараха. И бе за мен второто по време. Има ли някакъв здравословен проблем? Не.